Начало. Затворени сме в момента. Много жалко, но това не ме интересува. Това е издателство Морката, нали? Морката сме. Чудесно. Идвам тук при вас. Вие сте главен редактор, ако не се лъжа. Аз съм виждал някакви ваши снимки по вестници и книги. Аз много харесвам вашите книги. И заради това, вие не харесвате моите книги, понеже това не съм ги чел. Да. Защото аз просто нямах до сега такава. Искам да ви представя най-великата книга, която някой изобщо човечеството е виждал някога. Книга, най-великата, която човечеството... Книга на Одеса. Не най-великата книга, не се ли се взява? Господи. А то има ли нещо в тази книга написано, защото аз виждам съм... Точно това е най-великата в тази книга, господине. Представете си вашите най-съкровени желания. Представете си. Представете ги написани в тази книга. Ама аз си ги представям върху мене, не върху книгата. Представете си ги върху книгата. Това е нещо. И моето желание е да бъда добър. Да помагам на хората в всеки им час. Искам да помагам на близките да преодолеят раздялата. Правя дизайн на некролози, надгробни плочи, мраморни, дървени кръстове, всичко. И страхотно. И най-обичам моята лопата, с която зарявам и изравям трупа. Господин, това действа! Нали? Да, можем да сключим веднага договор за вашата книга. Аз съм много... Веднага? Веднага можем да сключим договор. Страхотно е, господине, страхотно е. Страхотно е. Съжалявам, не мога да го направя. Добър ден! Добър ден, какво бъдете? Издателство Влак, нали? Добър ден, всички ден. Ще се задавихме. Да, бе, да видя. Заповядайте. Това е най-великата книга. Моля ви, това е най-великата книга, която сте виждали. Абе, момче, президент идва такива таланти като тебе. Президент, ей! Какво е това, бе? Какво е това, бе, моето момче? Това е най-великата книга, която някога е създавал. Казах ви го още като се видяхме. Служих, бе, момче. Да. Вземи се стегни, защото ето такива като тебе, защото тук ми е дошло. Господин, моля ви, искам само... Искам, няма вече Моля искам. Искам той. Какво искаш? Какво искаш от това? Него, че го празнуваме. Полете, защото държите обратно. Ти на мене не бъде обяснеш и да държим книги. Аз ще отсъди минали през заседане, момче. Ей! Ей! Какво да гледам тук? Знаем, че мечтата Какво? Това са празни листи. Че мечтата на никой не... Знаеш колко е празно тук? Колко е глава имаш? Е, толкова е празно. Моля, оставете ме да ви презентирам моята книга. Да. Както знаем, с мечтите на всички хора са да бъдат главни редактори на някакви издателства, а те имат много по-дълбоки и по-съвършени мечти. Сигурен съм. Аз го виждам вашите очи в уме. Значи аз тия страници мога да бъда... Че сте... Какъвто искам. Да. Да. Значи аз...
Мога с тази книга мога да стана рок-звезда и да седя на сцената и така си тресем главата. Да! Ей така! И ако си тресем главата едновременно! Да? Ще си помисли? Извинявайте, но вече имам предложение, така че трябва да ми кажете. Значи аз тази книга вземам. Така ли? Взимам я. Искате ли? Ще стане. Ще стане Искате. до една-две седмици. Ще стане. Съжалявам, просто не мога да изгледам. Чак! Добър ден! Кажете. Аз съм един автор. Предпочитам да не ви казвам името си, защото предпочитам моят твор да го говори през моето име. В момента си поправи дрехите, не виждате ли, заев съм. Да, но аз ако не се лъжа, вие сте главна редакторка, пък това са дрехи и аз предлагам книга. Дайте да я видим. Кажи, нормален ли сте? Как ще дам тази книга? Чуй, не сте така чак толкова лесно. Искам да... Абе, я бегите, това да прави. Погледнете, моля ви! Вече имам предложение Имаш ли? от две издателства. Бе, ти си Издателство с Морка, километър, момче. от издателство Морка и от издателство Влак. Просто... Бе, ти си за 4 километър, където трябва да изпратите. Бегите там и се пъти. Моля ви, вижте я просто. Вижте книгата. Абе, какво ли гледа? Прави страници да видиш, гледа. Прави като тебе. Знам, но точно това е гениалността на тази книга. Много е гениално. Празно. Така е. Защото, представете се, няма нито един по-добър автор, който водя теб. И какво трябва да си представим? Какво? Каква искате да бъдете? Ето да видите ли. Моето желание е да бъда магистрална фея. Зрица на любовта. Максима, курво! Тебе, бе! Принцеса! Ти ще ми кажеш. Ти една принцеса. Но то действа. Искам я, да? Издам. Съжалявам, просто не мога да я дам на човек. Здравейте. Добър ден. Издателство принцеса, нали? Искам да ви прочитам тази книга. Тя е празна. Тя е празна, защото... Дори когато аз вярвам във вълшебство, тя е празна! Това е вълшебството на тази книга. Не го виждам. Така не го виждате. Вие сте принцеса. Не съм. Само в мечтите си съм. Ма! Принцесо, ще се умъриш ли за мен? Разбира се. Аз ще помоля кой да е книгата ви. Да! Окей.